какво ще ти помогнат и ще ти спестят знанията по химия и физика в маникюра. Едно от любимите ми неща, това е да не водя безмислени спорове с хора, които са абсолютно видимо некомпетентни по темата. Просто ще седиш, ще ги гледаш и ще си мислиш. Дори не заслужаваш да те слушам. Но от възпитание го правя, а от куртоазия ще се съглася с това, което казваш и дори няма да изхъба време, сили и нерви, за да ти обясня колко много не знаеш. Защото и да го направя, ти няма да ме разбереш, защото не искаш. Ако искаш и ти да гледаш така философски на нещата, заповядай на обучението химия и физика в маникюра на 5 и 6 октомври, където ще придобиеш нужните знания, за да не влизаш в безмислени спорове. А на теб налагало ли ти се да постъпваш по този начин в дадена ситуация? Сподели ми!